Всички говорят за потенциална възможна дълбока корекция, предстояща катастрофа на помпани неща, бичия пазар, как по някое време трябва да свърши, време му е, много са прекупени акциите и във вторник изглеждаше, че или понеделник ли беше, или вторник, тая седмица, изглеждаше, че стартира някакъв такъв процес. Смъкнаха се там заради Палантир, който публикува един отчет, който не беше особено впечатляващ. И това повлече всички надолу, нали, по веригата. Обаче на следващия ден, като видяха по-евтини акции, веднага скочиха и изравниха резултата. Ами, в случая е важно да започнем с това, че въпреки всички заглавия, че пазарът свършва, големи разпродажби, в момента S&P се търгува на около 2% от най-високата си стойност, т.е. спадовете не са изключително високи. И да, в началото на седмицата сигурно имахме една по-висока волатилност на пазарите, като в момента, разбира се, сме в сезон на отчетите, както споменахте, което със сигурност влияе на това какво се случва, особено с технологичните акции, които в последните около година са сравнително високи оценки. Един от факторите също така, който натежа на пазара обаче, поне според някои анализатори, беше и изказването на Джером Пауъл и общо взето езика, който той започна да следва през изминалите малко повече от седмица. Като каза, че не е сигурно, че ще има през декември още едно сваляне на лихвите, нали? За това говорите. Точно така. Това притесни пазарите до определена степен и видяхме също така подпомагане на по-негативния сентимент на пазарите от това нещо, но все пак това, което трябва да отбележим е, че в момента ФЕД нямат данните поради правителствения шатдаун, затвореното правителство. Все още не се публикуват голяма част от данните. Това вече би всички рекорди. Да, вече сме на... Това е най-дългия вече шатдаун. Това вече е най-дългия. Гоним 40 дни вече. Като едно интересно нещо тук е, че всяка седмица, в която правителството е затворено, то икономиката губи 0,1%. Това, разбира се, е временно и е важно да кажем, че това също доста натежава на акциите и поне според мен повече, отколкото по ястребовия тон на Федералния резерв. Започва да натежава, защото слушах, че в Съединените щати има примерно 40 000 полета на самолети дневно. И сега се налага поради тези хора в РВД, които са на държавна издръжка, понеже те се скъсват от работа, нали? Обаче не взимат заплати. И сега ще ли да съкратат 10% от полетите, което вече е директен удар върху икономиката. Ако някой се чуди как това влияе, примерно ще махнат 4000 полета дневно. Тук едно интересно нещо. Очаквам на 11 ноември, може би. Има две дати, всъщност, които следим за разрешаването на този шатдаун. Мандат на Тръмп. Също имахме такъв шатдаун от над 30 дни. И този шатдаун приключи точно защото служителите в авиацията и точно контролерите на трафика спряха да се появяват на работа, защото не получават пари. В случая тази дата ще е 11 ноември. Втората дата, за която следя аз лично, очаквам в съвсем скоро време да се разреши този проблем, е 14 ноември и тя е свързана с това, че военните на 14 ноември трябва да започнат да получават плащания от заплатите си общо заето. И никой не иска да вижда армията без заплати. И това със сигурност ще... Как сектор сигурност без заплати? Даже ще им ги дигнат, според мен. И без това видяха от нас за магазините, общинските там, държавните магазини. Мам Дани в Ню Йорк, визирам. Интересни ходове. Да. Но това разрешаване на правителствения шатдаун със сигурност ще, поне според мен, допринесе за покачване на ликвидността в системата, защото колкото по-дълго е затворено правителството, толкова повече се намалява ликвидността. В момента, например, това можем да го проследим по баланса на американското трежъри. Той в момента надминава 1 трилион долара. Колкото повече се покачва, толкова по-малко ликвидност имаме в американската система и съответно тази липса на ликвидност натежава и на акциите. Това, защото не раздават заплати, нали? Точно така. Се покачва трежърито. И да, когато това се разреши, със сигурност ще имаме доста по-голям наплив
и вдигане на ликвидността в системата, съответно можем да очакваме определено покачване на пазарите поне към края на годината. По принцип ноември е добър в нали, исторически план. Ноември и декември са едни от по-добрите месеци на пазарите. Добре, акциите на технологичните компании, те продължават да изглеждат напомпани. Знам, че тия отчети, които сега има сезона, нали, всички ги гледат и така, дори да са супер добри, инвеститорите винаги имат едно на ум по отношение на капиталовите разходи, които компаниите правят, защото блъскат десетки и стотици милиарди в посока на AI, а оттам още не се вижда възвръщаемост и ясен бизнес модел. И това е едно от нещата, които всъщност... Как гледате вие на цялата тая в момента аз лично мисля, че разходите за капекса всъщност, който големите технологични компании правят, ще продължи да се качва. Проекциите са да се качи и през 2026 и 2027 година. Едно от притесненията на инвеститорите беше наистина за големия капекс. Например, беше много ясно в отчета на Мета, които увеличиха капекса още повече, но акциите спаднаха вече с поне 10% спад от публикуването на отчета, което със сигурност притеснява инвеститорите и това е разбираемо, но поне към момента все още мисля, че има потенциал да се инвестира в компаниите, които ще се възползват от това увеличаване на капекса, което отново очакваме да продължи да се увеличава от най-големите технологични компании. Айде в прав текст питам, без да даваме инвестиционни съвети на никого. Нали? Nvidia според вас към днешна дата добра инвестиция ли? На market cap над 5 трилиона. Мисля, че трябва да се подхожда внимателно, но Nvidia със сигурност остава една от по-силните компании. Google също започва да влиза в състезанието с чиповете. И една насока, която не се разглежда толкова много в момента от към инвестиция в AI, е инвестицията в мед и компании, които добиват мед. Едно нещо, което тук трябва да се спомене е, че нуждата за електричество, за тези огромни дейта центрове, в които се инвестират милиарди. Медните кабели. Точно така. Ще изискват изключително голямо количество ток. А в момента инфраструктурата на глобално ниво не може да поддържа, особено в САЩ, не може да поддържа тези нужди. Което ни навежда на мисълта, че трябва тази инфраструктура и тезата е, че тази инфраструктура ще трябва да се обновява. Медта е основен компонент, който ще бъде в високо търсене. В момента компаниите, които произвеждат мед, те не го ли произвеждат на топ капацитет? В смисъл, те не могат внезапно да започнат да добиват двойно или тройно повече. Това е много дълъг процес да разработиш едно находище, да направиш огромната инвестиция, да чакаш възвръщаемост, а и ресурсите, залежите на мед в земните недра, те не са неизчерпаеми. То не става така да увеличиш предлагането на медта. Имайки предвид, че точно наистина не можеш да увеличиш предлагането на медта, със сигурност цената на ценния метал ще се покачи. Съответно и марджините на производителите на мед ще се покачат и тук. Вече решението, което трябва да се вземе е дали да се инвестира в по-малки медодобивни компании, които имат много по-голяма бета, т.е. по-силна корелация с цената на медта, или вече по-големите, които добиват и други метали за все пак по-диверсифицирана експозиция. Но мисля, че може да се намери потенциал в тези компании. Звучи интересно. Добре, големите финансови компании, техните отчети също са много добри. Те остават малко в сянката. Визирам Goldman, визирам JP Morgan, така. Тия големите американски хубави финансови имена. В момента финансовия сектор е един от секторите, които водят разширението на профит марджините в S&P. Като говорим за S&P, в момента са репортували печалби около 60% от компаниите в S&P, като интересното е, че над 81% от тези компании предоставиха по-добри отчети, отколкото анализаторите бият estimation. Да, средно около за последните 5 години е 75%
Сега сме доста над това, но тук едно пояснение трябва да се даде, което е свързано с това, че размерът, с който тези компании изненадват очакванията на анализаторите, е 5.1% при средно исторически 7,1%. Виждаме малко по-малки изненади, но са при повече компании. В момента разрастването на ръста на печалбите е двуцифрен. Ако все пак до края на сезона на отчетите ситуацията се запази като текущата, което чисто исторически, между другото, когато имаме такива изненади и толкова голям растеж, можем да очакваме по-висока възвръщаемост. Сега, нали, една от топ бизнес новините на седмицата, която леко и жълтее даже, малко отива в този край на спектъра, е бонус от $1 трилион за Илон Маск. Обаче вътре има едно условие. И то е да докара пазарната капитализация на Тесла до 8,5 трилиона. Да, точно така. Исторически погледнато, всичко, до което този човек се докосне, почти всичко, прави някакви такива невъзможни пазарни капитализации. И в този ред на мисли, добра сделка ли е покупка на акции на Тесла към днешна дата, според вас? Нека първо започнем с пакета на Мъск. Колкото и гръмко да звучи $1 трилион, това са опции, които ще бъдат отключени на 12 транша и всеки транш ще бъде отключен при определени условия. Първия ще е на 2 трилиона пазарна капитализация, така до 6,5 и след това 8 трилиона капитализация, като също така този бонус, нека го наречем, е обвързан с доставянето на 20 милиона Тесли, 1 милион Optimus робота и постигане на доста сериозна печалба за компанията. Сега, въпросът е, че това ще доведе собствеността на Илон Мъск в компанията до 25%. И издаването на толкова много нови акции може да и най-вероятно ще доведе до разводняване на акциите на компанията, което не винаги е положително за това, за ценовото и представяне. Вече дали Илон Мъск ще приеме това като изключително добър стимул и няма вече да се меси в политиката, надяваме се, ще се фокусира върху Тесла. Те първа всеки трябва да прецени. За мен лично Тесла винаги е била акция, която е отделена от фундамента, чисто спекулативна и трябва да се приема с така като една високо рискова компания. Феновете на Тесла веднага ще скочат и ще кажат, чакай. Това не са само коли, нали? Тук говорим за роботи, говорим за автономно шофиране, роботаксита и така. Относно роботакситата, по последна информация, най-вероятно Китай ще ги одобри към 2026 година, но това отново е нещо, което очакваме. С Тесла често има тенденцията да обещава изключително много и нещата да се забавят в бъдещето. Те първо ще видим дали това ще бъде направено по този начин, но... Изключителен маркетингов шаман е Илон Мъск. Това е абсолютно безспорно. Тесла не са имали маркетингов отдел от много време. Мисля, че въобще нямат маркетингов отдел и не харчат за реклама, разчитат изцяло на публичността, която се създава и целият хайп, който идва от обещанията на Илон Мъск. Ще видим как ще се представи компанията. Сигурност мисля, че има, поне според мен, по-добри инвестиции от Тесла на Само да кажем, че към днешна дата, нали, за да дадем мащаб, пазарната капитализация на компания е нещо от порядъка на $1,5 трилиона. Трилиони, малко над $1,5 трилиона. Трябва да го добута до 8 и нагоре. Да. Да видим. Да видим. Добре, в Европа какво се случва? В Великобритания също се тресе пазара, така да го кажем, заради решенията на Банка в Ингланд, свързани с лихвена политика, не съвсем добри показатели. Там лейбаристите май нещо са пооплели конците. Не, че торите не ги бяха. Пооплели, мисля, че меко казано. В момента ситуацията в Англия не е добра по никакъв начин, чисто икономически говорейки. Политиките на правителството са, меко казано, спорни и хаотични, ако така можем да ги наречем. По никакъв начин не стимулират бизнеса.
Вдига се данъчното тегло върху данъчната тежест върху бизнеса, инициативите, които са в помощ на бизнеса, се намаляват, искат да вдигат данъчните прагове, да се вкарва, например, ако си имаш стартъп и кеш-аутнеш този стартъп или го продадеш, ще имаш 20% данък на това, което направиш, което със сигурност не стимулира иновациите и вече започваме да виждаме едно излизане на иноваторите и по-големите компании от британския пазар и чиста липса на иновация. Когато една икономика започва да губи иновациите и хората, които създават иновациите, то това вече започва да става по-дългосрочен проблем. Например, един от основателите на Revolut се изнася в Дубай, точно защото започва да се увеличава и да се прицелват в богатството на тези хора. Разбира се, трябва да имаме предвид, че не може всичко да се таксува до огромна степен, защото хората, които правят иновациите, създават работни места и продукт, ще избягат на парите се движат по най-ниското съпротивление. Нали? Обикновено левите правителства това не го разбират много бързо. Да. Но, за съжаление, това се проявява в дългосрочен период. И точно тези политики, които са изключително леви, започват да афектират икономиката и обществото негативно в малко по-дългосрочен план. Добре, къде на пазара има други неща, които си заслужават коментар? Аз бих попитал, например, за фармасектора. Там има една интрига около едно придобиване. Има едно надлъгване между Novo Nordisk, най-голямата европейска фармакомпания, и Pfizer, американците. Там за една по-малка компания има надпревара кой да я придобие. От друга страна, не е ясно дали Тръмп, както е заплашил, ще сложи мита върху фарма сектора извън Америка. Нещо, което натиска акциите на Novo Nordisk надолу, заради американския конкурент Eli Lilly или Eli Lilly. И там какво става според вас? Фармацевтичният сектор е доста динамичен нестандартно динамичен, така ако можем да го наречем, през последните няколко месеца и наистина има една конкуренция. В мирно време, без пандемия да чукам на дърво. Най-вероятно ще остане такъв, докато Тръмп е на власт, защото при него наблюдаваме точно това поведение. Започват се мита, използват се като лост, ако не се постигнат, се увеличават двойно. И тази динамика най-вероятно ще продължи в близко бъдеще. Вече от към, може би, най-така популярното нещо е Оземпик и лекарствата за отслабване, които започват да са в фокуса на инвеститорите. Вече дали ще са толкова ефективни и дали те ще продължат да дърпат цената на тези акции. Те са в фокуса, защото освен, че сваляш килограми, това нещо очевидно подобрява и функциите на сърдечно-съдовата система. Ти като свалиш килограми, там спада риска от разни неща. И като погледнеш, понеже говорихме за здравната система на Америка, колко е натоварена тя от хора, които страдат от затлъстяване и от сърдечно-съдови, това нещо може да бъде, как да кажа, превенция и да спести стотици милиарди долари на здравната система. Но е важно да се знае, че понеже Оземпик е марка на Novo Nordisk, има абсолютно конкурентно не по-лош продукт, който е на Eli Lilly, която пък е американска компания. Въпросът е, чие лекарство ще бъде по-силно употребено в Америка. От тук идва интригата. Какъв ще е производственият мащаб, който американската компания може да постигне и дали наистина ще трябва да се внасят по-големи количества от Европа. И вече, разбира се, ако американската администрация счете за необходимо, със сигурност можем да видим мита върху Novo Nordisk и продуктите, които върху фармацевтичния сектор в Европа като цяло, за да стимулират американските компании, което си е тяхна политика от началото на този търм. От президентството на Тръмп тази година. Така, какво става с петрола? Та история около Гънвор, Лукойл,
тези неща влияят ли на цената на суровината? Все още не виждаме изключително голямо влияние от тази история. Даже мисля, че вчера или днес имахме развитие за това, че американското правителство каза, че били марионетка на Кремъл, те се оттеглиха от сделка, няма да има такава сделка. Няма да има сделка в този формат. Разбира се, има някакъв ефект върху цените на петрола, но в момента по-големите фактори, които влияят, са свързани с атаките на Украйна върху рафинериите в Русия и също така ОПЕК. Като ОПЕК за мен все още е най-големия фактор. Те увеличават производството и съответно това води до натиск върху цената. Разбира се, имаме и леко забавяне на глобално ниво на икономиката, което също е един фактор, който влияе повече от атаките върху рафинериите, в случая провалената сделка с Лукойл. Да кажем няколко думи за злато, за биткоини. В Европа погнаха този китайския сайт с ефтините неща Шин. Мисля, французите го погнаха, защото продава неща, които не отговарят на европейските стандарти и така. Това са все любопитни неща, които си заслужават коментара, но да почнем от злато и биткоин. Почнем от златото. Златото в момента се търгува на около $4000 за трой унция. Успя да се върне над 4000. Ще видим дали ще успее да задържи това ниво и волатилността при него също е висока. В момента, разбира се, виждаме една консолидация, тъй като видяхме корекция от почти 10% при ценния метал, което не е нещо очудващо, имайки предвид изключително големите ръстове, които видяхме тази година, над 60%. Вече за златото аз лично мисля, че фундаменталните фактори, които стоят зад тези големи ръстове, които са покупките на централните банки, влизането в цикъл на сваляне на лихвите от американската администрация, спирането на количественото затягане и вече скоро най-вероятно ще влезем в Федералния резерв, извинявам се. Ще влезем в все по-големи количествени улеснения, за да бъде стимулирана икономиката и съответно това са фактори, които ще допринесат първо за по-нисък долар и второ за покачване на цената на златото. Тоест не е изчерпан потенциала за още ръстове? Все още мисля, че има потенциал за ръстове. Златото, като разбира се, трябва да се подхожда с внимание, като при всяка не даваме инвестиционни съвети. Абсолютно. Ние разглеждаме разни хипотези. Може да стане всичко. При крипто там наблюдаваме по-сериозни спадове. В момента биткоин се търгува около 101 000 за един биткоин, като нивото, което следим със сигурност е 100 000. Криптото през последните няколко месеца наистина понесе няколко тежки удара. Първият и основен беше масивните ликвидации, които се случиха на една от криптоборсите преди 2 седмици. Видяхме спадове от над 20% за почти минути. Малко по-дълга историята, но просто прекалено много хора използват прекалено много леверидж и съответно и борсите нямат механизмите, които да предпазят инвеститорите от този тип движения. В случая, например, на американските борси има така наречени, всъщност всички борси има така наречените circuit breakers, които спират търговията и инструмента влиза в аукцион при спад от, например, NASDAQ е 7%, след това има на 10%, след това на 15%. Това нещо не съществува на криптоборсите. И съответно виждаме тези изключителни движения. Това само от себе си нарушава доверието в тези криптовалути. Трябва да има някакъв период отново, за да започнат хората отново да купуват. Да им дойде пак апетита. Също така, да. Криптото и биткоин основно са прокси на ликвидността и в момента, както споменахме преди малко, ликвидността в американската система намалява и съответно виждаме и съответния ефект върху цената на биткоин. Добре, айде ще хвана пак бика за рогата. Значи ли това, например, без да даваме никакви инвестиционни съвети, че в момента, в който шатдауна в Америка спре и тия вземат, че се разберат в Конгреса, това може да доведе до скок на биткоините? Всички рискови активи ще бъдат положително афектирани от разрешаването на този проблем, тъй като според мен това е един от по-големите фактори, които в момента тежи на пазарите. В случая, да, най-вероятно ще видим връщане на интереса
към криптовалутите, акциите. Това на практика значи ти си държавен служител, да не си взимал заплата 2 месеца и в момента, в който я вземеш, да почнеш да харчиш пари за биткоин. Да харчиш пари. Това е. Не за биткоин. Пари. Може да ги харчиш така, при някой друг и той да ги даде за биткоин. В системата. Да. Просто в момента се издърпват едни пари, които не се използват. Разбрах. Нещо, което аз не съм се сетил, но си заслужава коментара. Има ли? Това, че Nvidia няма да продава чипове от типа Blackwell, най-последно поколение за AI, на китайците. Това са казали сега. Китайците в момента най-вероятно и не искат да използват чиповете на Blackwell. Въпреки това, което виждаме, според мен те са много близо до технологичното развитие, което в момента виждаме в Запада. И най-вероятно те не се интересуват да купуват тези чипове, тъй като до няколко години те ще имат подобни. Видяхме едно от нещата, които ме кара да мисля така, бяха преговорите между Тръмп и Изи преди една седмица, когато Тръмп отиде с това, че най-вероятно ще се опита да позволи на Китай да купува чипове от Nvidia в случая. По-добрите чипове, китайци нямаха абсолютно никакъв интерес това да се случва. И съответно... Тук слагаме финала. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрави. Ивайло Чаушев е това. Главен пазарен анализатор в Delta Stock Гоздов клуб Инвестор. Благодаря ви, че бяхме заедно. С това се изчерпва всичко от екипа на предаването за тази седмица. Вие останете с Bloomberg TV България.